gentlemen, may I have your attention, please? The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добър вечер, уважаеми зрители на Герена БГ. Казвам добър вечер на нашия специален гост тази вечер, Патрик Габриел Галчев, младият талант на Левски. Добър вечер и на моите колеги Дени и Митко. Изключително сме въодушевени, така както може да се каже, че Патрик прие нашата покана да гостува в нашото виртуално студио. Включваме се не толкова в мажорно настроение след снощния двубой, но пък за сметка на това вълнението остава, тъй като Патрик е първият действащ футболист, който се съгласява така да ни гостува в нашата рубрика «Пожелахте да говори», за което изключително сме благодарни. Добър вечер, Патрик! Добър вечер на всички! Благодаря за поканата, разбира се, и се надявам да стане хубаво предаване. Със сигурност ще стане такова, защото думата е и наша, и на зрителите, които искам да призова от сега да задават своите въпроси към младата звезда на Левски. В чата ние ще ги визуализираме, най-интересните от тях, разбира се. Давам думата сега и на моята колежка Дени, след това и на Митко. Добър вечер от мен, нашите зрители. Изключително съм изненадана и много въодушевена от това, че Патрик ни гостува. Добър вечер и от мен и на него. Надявам се да стане много хубаво предаване, да ни бъде интересно, полезно и да разберем повече за теб и като футболист, и като човек, какво обичаш да правиш в свободното си време. Така че те първа предстои да разберем. Добър вечер. Добър вечер и от мен на всички зрители. Здравей, папи! Изключително се радваме, че прие нашата покана и както Краси каза, си първият действащ футболист, който е гост на нашия подкаст. Надявам се да се чувстваш добре и призоваваме зрителите да ни задават въпроси. Ние ще ги визуализираме и се надявам още един път да стане едно приятно предаване. Ами, сигурно ще стане такова, тъй като знаем, че вълнението на нашите зрители също не е малко. Мога да кажа само така малко от кухнята, че имаше изключително много въпроси към Патрик Габриел Галчев, дори още преди самото предаване да е стартирало. Ние ще зададем най-интересните от тях, разбира се, но като за начало ми се иска да започнем с това. Първият въпрос към Патрик да бъде: папи, спомниш ли си кой те направи левскар, кой те запали по футбола, как започна да тренираш футбол? Знаем, че твоята история започва в Испания, в отбора на Сарагоса, където ти тренираш цели 4 години и след това се преместите с твоето семейство в България. Може ли да разкажеш малко повече подробности? Еми, като цяло за Испания, ако трябва да напълно откровен, много не си спомням, все пак съм бил едно дете и нямам много големи спомени, но мога да кажа, че от престоя ми в Испания втория път, като бях на проби в Сарагоса, пак в отбора, мога да кажа, че наистина това е много хубаво изживяване, което за всеки млад футболист е много, много добре и приятно. И със сигурност там се работи даже като, да кажем, не толкова голяма школа в Испания, не толкова прословут отбор като Реал Сарагоса, се супер професионално се работи и е супер професионално абсолютно всичко в самата обстановка. Историята ти с Левски как започва? Историята ми с Левски, аз първо бях в футболен клуб ДИТ в Драгалевци и там или може би бях недооценен или може би така се стекаха обстоятелствата, че трябваше да се разделим и
бившият ми треньор там, Борислав Кьосев, беше разбрал, че оставам без отбор и ме беше, като ми подаде ръка, ми каза, ела да тренираш, докато си намериш отбор с моя набор, съответно 2002 беше, една година по-малки от мен. И аз, разбира се, съгласих, все пак Левски е, все пак ми е бивш треньор, няма как да откажа на такова предложение. И тренирах една-две тренировки, оттам Димитър Телкийски, който и сега ми е треньор в първи отбор, реши да ме покани на проби, то беше точно края на сезон и оставаха някои тренировки и ме реши да, явно тренировките като е гледал, и решил да ме покани да тренирам една седмица с тях. Тренирах една седмица, наистина доста добре се представих и той реши да ме остави и така до ден днешен си останах в Левски. Кога подписа първия си професионален договор с клуба? И как получи шанса за изява в първия отбор? Как се на 19 декември 2020 година, по-много още, беше както си седя на улицата и изведнъж тогавашния още шеф на школата Йончо Арсов ми звънна по телефона и ми каза, искаме да дойдеш, искаме да поговорим с тебе. И така ми предложиха договора, тогава беше старши треньор Петър Хупчев. И аз бях наистина, то получи такова предложение, няма какво да се мисли, директно казваш да и това е то, все пак и това е най-големия клуб в България, няма как да се откаже каквото и да става, приемаш на каквито и да условия, даже няма какво да се замислиш, подписваш директно и това е. И първия ми шанс, който получих, беше, нали, тренирах с Петър Хупчев, после с Георги Тодоров, после Славиша дойде и при Славиша Стоянович направих официалния ми дебют в първенството, но преди това имам дебют с Гошо Тодоров в закупата на България с Червен бряг. Точно това ще я да кажа, че аз си спомням твоят първи официален матч в 16-ти на финалите за купата на България срещу Партизан Червен бряг. Какво си спомняш от този бой? Ми помна се пак, може би червен, Партизан Червен бряг не е някой отбор, който се слави с нещо, но все пак е на 19 годишен футболист, все пак му предстои дебют за първи отбор на Левски. Имаше някакво напрежение, все пак първи официален матч. Тогава беше и коронавируса, не бях тренирал сумът и време с отбор, докато не реши господин Тодоров да ме викне с първи отбор. И наистина отвътре се усеща притеснение, но и се гордех със себе си, че съм стигнал до такова ниво, че да мога да дебютирам за първи отбор на Левски. То нищо, че е било срещу отбор като Партизан на Червен бряг, но със сигурност се чувствах доста развълнуван. Патрик, ти дойде в Левски в не толкова кризисни времена, ако бих така могъл да се изразя, но пък остана въпреки кризата в Левски, може би в така най-трудните моменти за клуба. Имаше ли колебания в теб през това време, дали да останеш в Левски или не? Не, никога. Никога не съм се колебал, никога не съм искал да напускам, никога не съм даже си представил да, въпреки кризата, въпреки всичко, да напусна отбора. Все пак аз винаги съм мечтал, съм се трудил за това, че да стигна да играя първоначално мъжки футбол, но никога не съм си представил, че може би в Левски, заради това може би никога не съм си мислил, че може аз да напусна този отбор и никога не съм искал. Добре, да дадем думата и на моите колеги, на Дени, на Митко, те сигурно си имат интересни въпроси. Дени, заповядай. Аз преди да си задам въпроса, искам да поздравя Патрик за всичко това, което е направил за Левски. Наистина това означава много за нас, феновете, а и не само защото за да го има този клуб, просто се нуждае от такива хора с сърца и с такава воля и да носят левскарството в себе си. Моят въпрос към теб е, какви са твоите цели и мечти и кое те мотивира, кое ти дава сила да продължиш, когато е най-трудно и да ти даде много така воля, за да продължиш напред? Целите ми са за сега реални,
които аз съм си ги поставил за сега, да успея да се наложа в първият отбор, защото не мога да кажа, че ми е гарантирано нещо изобщо и то няма никога гарантирано нещо, но първото нещо, което искам да направя, да успея да си гарантирам титулярното място и да успея да докажа, че заслужавам. И после каквото стане, аз искам да остана в Левски, искам дълги години да защитам цветовете на синия отбор и това за мен с сегашните цели. Не съм си поставил толкова големи цели за напред, защото искам първо тези да ги постигна, за да си поставя по-големи. И какъв беше втория въпрос, че забравих, извини. Кой те мотивира и кой ти дава сили да продължиш напред, когато остане най-трудно? Мотивират ме семейството ми, приятелката ми, всичките около мене. Всичките хора около мене ме мотивират и ме правят по-силен в трудни моменти. Да. Какво обичаш да правиш в свободното си време? Обичам много да се разхождам, да не седя на едно място. Аз обичам повече да се разхождам, да съм сред обществеността. Аз не обичам да се затварям на едно място и да седя. Но както обичам да гледам много тенис на корт, ми е втория, може би, любим спорт, много обичам. И наистина, това е наистина, което правя в свободното си време. Папи, искам да те поздравя аз и да се присъединя към думите на Краси и на Дени. Наистина, този период, който го изживяхме и тези трудни моменти, които ги имаше клуба, ти остана, което, както знаем, всички фенове го оценяват и, както се казва в един от нашите девизи, когато стане трудно, остават най-верните. Аз искам да те поздравя за това твое решение и за всичко, което каза до момента. Вярвам, че пред теб предстоят само хубави моменти и съм на 100% сигурен, че ще се наложиш като титуляр. Моя въпрос е, какво направи Мъри Стоилов, тъй като през неговия период ти така показа едно страхотно израстване, бих казал. И какви са ти впечатленията от Мъри като специалист и можеш ли да издадеш някаква тайна какво направи, така че за да ти да те дигне на такова ниво? Господин Стоилов е наистина треньор от висша класа, което няма как, просто като му видиш успехите зад гърба, няма как, аз не мога и даже да коментирам за него, защото наистина той е на световно ниво, както се казва. Но може би той ни влиза под кожата на нас младите, както на мене, така и на Марин, така и на всичките млади, които са около нас, Асен Митков и Пламен Андреев, с абсолютно всичките. Той влиза и не ни оставя да можем да се отпуснем дори за момент. Той винаги седи, обяснява ни повечето случаи, ни се и кара, защото явно така се действа с млад футболист, да не си помисли, че вече е уау, направил 2-3 мача и е вече уау. Това е човек, който е създал толкова много млади футболисти, така че уникално нещо е да се тренира с този човек. Краси? Добре. Папи, преминавам към първия зрителски въпрос за тази вечер. Димитров пита, може ли Патрик Габриел Галчев да разкаже за детството си и за периода в Локомотив София? Детството ми минава първо 5 години, първите ми 5 години са в Испания, в Сарагос, както се казахме в началото. Първо там съм роден, там съм живял 5 години, но така се случиха обстоятелствата, че трябваше да се преместя в България и първоначално се записах на нашите, родителите ми, ме записаха на тенис на корт да тренирам, но винаги аз съм си бил фен на футбол още от малък и така, както те бяха един ден на почивка, те много добре знаят историята, реших да се запиша само в училищния отбор и така започнах сам
да тренирам там в училищен отбор и после Локомотив София. Записах се в Локомотив София, родителите ми, и общо взето изкарах 2-3 хубави години в Локомотив София. Там аз съм от Надежда и там съм израснал и наистина аз харесвам го този отбор, но винаги Левски ми е било на сърце. Добре. Добре, следващия въпрос идва пак от наш зрител. Искам да попитам Патрик, какво е чувството да играе в Левски, също така как се държат съотборниците и треньорите с него? Има ли някакъв прякор? Ами, чувството да играеш за Левски е неописуемо, не може да се опише просто така. Това е най-великия клуб в историята на България. И с треньори и с отборници съм перфектни отношения. Може да се каже перфектни. И прякор нямам точно. Вик подбора ми ме нарича Папи Патрик. Папи, аз да се включа. Истина ли е, че си кръстен на Патрик Куйверт? Да, истина. Малко хора го знаят истина това. Е това. Да, истина е това. Тогавашното, като нашите са били в Испания, когато са живели в Испания, тогава Патрик Куйверт е бил доста, нали, голяма звезда тогава в Испания, както и в световен мащаб, и нашите доста са го харесвали, и може би заради това е една от причините да се казвам и Патрик, но не е главната, това е допринесло. Да, да, да. Лично и на мен Патрик Куйверт ми беше любим футболист, когато беше в Барса, и като бях на твоите години ми беше пример за подражание, така че това някъде го четах и ми стана интересно, исках да те попитам дали наистина отговаря на истината. Да, има вярно истина. Аз бих искала да попитам какво е настроението в съблекалнията след незадоволителните резултати. Мотивира ли това вас и треньорския щаб? Как ги приемате в момента? Със сигурност записахме 3-4 мача негативни резултати, но никога при нас не може да спадне мотивацията. Ние винаги се мотивираме с всеки минал мач. Просто има такива моменти във всеки един отбор да попадне в такава, както се казва, мини-криза, но мисля, че даже не е при нас мини-криза. Просто има такива периоди в футбола, както и във всеки спорт, но със сигурност ние не сме загубили мотивация. Със сигурност ние се раздаваме, тренираме всеки ден само и само да се върнем там, където бяхме. И даже да се надгражда, и ако може да си извоюваме първите места. Даже ако може, най-добре ще е за нас, както сме си го поставили за цел първото място. А в този ред на мисли, следващия въпрос идва от Кристиян Куздов, който пита, има ли силите Левски да стане още този сезон шампион? Винаги, докато математиката работи, винаги има сили Левски да стане шампион, както и ние го вярваме, нищо въпреки тия слаби резултати, които се получиха напоследък. Има още мачове, така че има световно голямо прекъсване, не се знае кой отбор как ще се върне, така че имаме наистина реални шансове да станем първи. Ние сме си го поставили като цел и ще го гоним до дупка. Добре, визуализирам и следващия въпрос пак от нашите зрители. Румен Калинов пита следното нещо. Патрик, какво беше чувството, когато печели първия си трофей с Левски? Уникалното. Просто това е такава еуфория, сигурно веднъж се изпитва. Ти направо ти чуваш последния съдийски сигнал и ти почваш да тичаш наляво надясно. Ние даже по-младите особено не знаехме какво се случва. Ние направо бяхме в екстаз, както се казва. Ние тичаме наляво надясно, фенове влизат, нахуват, прегръщат ни. Ние направо уникално беше, много хубаво. Кога де-факто осъзна какво ви се е случило всъщност? Доста време измина да осъзнаеме реално какво сме направили. Все пак 13 години отбора не е имал титла, даже и купа.
и все пак направо то беше трудно, за да си го да разбереш, че си го направил, че ти си от тези хора, където си застанал и си дигнал купата след толкова много години чакане. Просто уникално. Още един въпрос, идващ от наш зрител, който пита, коя е любимата песен, свързана с Левски? Ами, любимата ми песен е... може би тази последната, но много я харесвам с Левски до края. С Левски до края, да. Да, и на нас ни е любима. Като... А, може би връзката на Патрик... Малко, май. Че... Да. Надяваме се да възстановим скоро. Случват се. Така, вярвам, че Патрик ще се върне след минутка най-много. Рисковете на живото включване. Така, да. Оправи ли се? Да, оправи се. Не, да, оправи се. Свързката ме. Да, да, извинявам се. Няма нищо, то не зависи от теб. Добре, следващия въпрос към теб е... секунда, само да визуализираме. Добре, ето Цветелин Ставрев пита, може ли Патрик да разкаже някоя интересна случка, свързана с времето си в Левски? Интересна случка... те са много интересни случки. Може би интересна случка ще при мачовете с първия, за мен е интересна случка преди първия мач с Палк. Нали, предишния ден правихме тактика, правихме всичко, както и да е, нали, по нищо не съдеше, че аз ще започна титуляр този на другия ден. И на сутринта отивам, нали, отивам на тренировка. Ние преди всеки матч правим сутрешна тренировка тактическа, колкото и да разчупим. И нали, старши треньора влиза и ми казва колко матча имаш в евротурнирите. И аз седя го гледам стъписа и му викам, нито един списал. Нямам нито един. И той вика, днес ще ти е първия. И така и разбрах, че това ще ми е и първия, ще започне титуляр тогава. Много интересно наистина. Добре, ето сега следващия въпрос пак от нас зрител, от Джани Командини. Въпрос към Папи, коя е най-удобната позиция за него и на коя най-добре го вижда Стоилов, ако е споделил в разговор? Когато сме си говорили с старши треньора, той ми е казал, че като десен бек ме вижда най-добре. Съгласен съм с него, десен бек, но също много добре се чувствам като ляв халфбек, както и започнах първият ми официален матч беше като ляв халфбек. Наистина доста добре се чувствам като ляв халфбек и наистина ми е доста удобно. Но в повечето случаи наистина ние не играем толкова с тази схема, че да казвам, че тази ми е любимата, така че десен бек ми е предпочитаната позиция. Ами, лично аз те предпочитам и като халфбек. Там добре се видя и срещу Локо София. Така, добре ти стои тази позиция. Хареса ми. Папи, аз искам да те питам, с кой най-добре се разбираш от сегашния отбор? С кой си така в най-приятелски отношения? То е ясно, че всички сте колектив и всички се подкрепяте, но с кой така най-добре си пасваш и с кой най-добре се разбираш? Ми... може би най-близък съм си, може би с трима човека, най-близък се чувствам, с вратаря Пламен Андреев, с Марин Петков и с Филип Кръстев. Най-близки сме си ние тримата в... както и нали, много хора, но така като аз ги приемам като най-близките ми хора в Съблеканата, тях тримата. И най-добре сигурно се разбирам с тях тримата. Може би повече с Марин се разбираме по-добре, нищо, че въпреки, че ние си имаме наши такива приятелски закачки, но може би най-добре се чувствам с него като играеме. Ние сме се познаваме и от много време, ние сме си били и като юноши заедно и се познаваме и може би с него, както и с Филип, много добре се разбираме и така. Краси. Дени, ако има въпроси, преди да включим отново зрителите.
Да попитам, папи, на кой отбор симпатизира в Европа? Има ли някой футболист, към когото подражава и иска да постигне неговите успехи? Ми на Барселона, винаги съм бил фен на Барселона. И като малък, и от малък ми е станало, защото преди бях нападател, така се устекаха обстоятелства, че стана бек. И винаги на месец съм се възхищавал, за мен той е най-великият футболист в историята. Добре, включваме директно следващите зрителски въпроси. Ето сега можем да включим Никола Виденов. Може ли Патрик да каже кой е най-красивият му гол в юношите, поне за знаем, че там е играл като крило? Ми, най-хубава ми е срещу Нефтохимик. Бихме 10 на 0, но вкарах от 30 метри и наистина това може би е един от най-хубавите ми голове изобщо. А помниш ли първия си гол изобщо за Левски? Защото, както казах, като юноша. Футболисти... Да, да. Да, помня го. На най-добрия ми приятел вратар, който беше в Славия, още в дебюта ми, още първия ми официален матч. И още първия матч си го заших, както се казва. Добре, ето следващия въпрос от Дара Дерменджиева. Папи, как се почувства, когато вкара гола си срещу Локо София? Ми много добре се почувства. Наистина, винаги аз от малък съм си бил крило и винаги така, като си погледнах статистиката и имам много мачове и гледам, нямам гол. И наистина, като камък ми падна от сърцето, като вкара гола, наистина, много хубаво ми стана. Много. Аз се поздравя за реакцията, да, която направи след матча, просто беше типична за Левскар. Така трябва да се държи един Левскар, а не като един друг, който вкара третия гол за Локсов. Всеки си има избор, всеки прави избори. Така е, несъмнено. Ние знаем нашите футболисти как трябва да се държат и радвам, че ти си така един футболист с европейско поведение, което така подобава на Левски. Този ред на мисли, Патрик, тежи ли фланелката на Левски? Да, тежи. Тежи доста фланелката на Левски. Все пак за тази фланелка стоят и много хора. Все пак цялата левскарска общност седи за тази фланелка и наистина много тежи изцяло фланелката и изцяло името Левски. Питам не случайно, защото знаем какво е така очакването на феновете към футболистите на Левски. Знаем с какво психологическо натоварване излизат всеки път, тъй като очакванията на феновете винаги са титла и купа на България, най-малкото което е. Да. Очакванията са също така и за добро представяне в европейските клубни турнири. Ние си спомняме така твоето участие срещу ПАОК и това, че може би Живкович още сънува кошмари след сблъсъкът с теб. Така че в този ред на мисли беше продиктуван и моя въпрос. Още един въпрос от нашия зрител Джани Командини, който пита: папи, в момента има най-доброто центриране младият Мартин Станков, бялото перо, ако знае кой е. Познато ми е името, но наистина не съм го гледал. Познато ми е много името, знам кое, но не съм го гледал никой, нищо не мога да кажа за него. Знам, добре, наистина, знам за центрирането, знам всичко, чувал съм много пъти, но не съм го гледал. А другия въпрос отново от него идва в този ред. Папи, тренираш ли левия крак, центриране и пасове? О, да. Тренирам и двата крака. Почти всеки ден оставам с... дали сам, дали с помощник тренера Цанко Цветанов, Телкийски, с всичките там треньори оставам и тренирам и с двата крака, както и доста тренирам и фаза защита, защото може би там ми е най-главният проблем. Добре, следващия въпрос от наш зрител отново. Папи, ако ти бъде изпратена оферта от чужбина, би ли е приел? Ми, както казах по-рано, първо се опитвам и да се наложа в Левски, после ще мислиме за оферти и за такива работи. Първо искам да се наложа, после ще мисля, когато му дойде времето.
Папи, има ли отбор, в който не би приел оферта от него? Има ли отбор, за който не би играл? Разбира се, тези червените от Панчарево и от Бистрица, както се казва, те са два. За сега са два. Не се знае, някой ден може да станат 3-4. Може и един да стане, тогава ще е още по-смешно. Може и един да стане, нали? Може. Може да си на частици. Ролята на Цанко Цветанов към теб, помага ли ти с лични съвети и тънкости на атакуваш бек? Със сигурност. Цанко Цветанов на още от ден първи, в който аз бях с националния отбор, когато обявиха новия треньор, и като се върнахме още от първия ден, той си ме подфана и до ден днешен тренираме индивидуално. Той много съвети ми дава, много. Той наистина ми подобри центрирането. Той, от него се научих за центрирането и с двата крака. Той наистина тия тънкости при самото центриране, при всичко, при фаза защита, той ми ги е казал абсолютно всичките. Добре, още един въпрос от наш зрител. Наси Екс пита, може ли Папи да разкаже за най-хубавия си момент с Левски? Най-хубавия ми момент е спечелването на купата. Вече говорихме, това е просто уникално. Това е уникална еуфория. Не се забравя. Добре, в този ред на мисли веднага искам да те попитам. Ти сме и няколко треньори в Левски. Да. Като започнахме да изреждаме под ръководството на Петър Хупчев, беше след това, ако не се лъжа за кратко, под ръководството на Георги Дерменджиев. Първо при Георги Дерменджиев, после Хупчев. Да. Да. Георги Дерменджиев, Петър Хупчев, след това дойде Слави Шастоянович. Гошо Тодоров. Георги Тодоров. След него Живко Миланов. Да. Да. Така, всичките тези имена, от кого какво успя да вземеш и кое е най-полезното, ако можеш да посочиш така някаква конкретика, успя ли да вземеш от всички по нещо хубаво от тези тренери? Със сигурност съм взел от всеки по нещо, със сигурност всеки тренер ми е помогнал с нещо за моето развитие и на всеки един тренер, който ме е тренирал, аз съм му благодарен и никога не мога да кажа нещо лошо, защото все пак съм взел нещо от него. Дали лошо, дали хубаво, това с времето ще се види, но винаги съм приемал всичко, дори да са лоши моменти, съм го приемал като позитивно за напред, за да ме прави по-силен. Промени ли се изцяло обстановката генерално след идването на Стенмир Стоилов на Герена? Разбира се, промени се изцяло обстановката. Имаме повече сигурност за абсолютно всякакви теми, но със сигурност при него най е било най-спокойно, откакто аз съм в главно в първият отбор, не както беше с Георги Дерменджиев и с Петър Хупчев. Аз там бях още юноша и повече, да, даже постоянно тренирах с тях и не съм усетил дали е имал несигурност и сигурност и не съм бил толкова навътре с обстановката, но от тези четиримата треньори до сега при господин Стоилов е най-сигурно. Самия Стоилов казва за себе си, че е много тежък характер и изисква много дори от чистачките на Герена. Как би могъл да го опишеш? Както той сам се определя. Много, много тежък характер, много изисква от абсолютно всеки един човек на стадиона, който е както се казва, от чистачката до най-много власт на целия Левски. Той иска всичко да е перфектно, да на нас футболистите да ни е добре и по този начин, като на нас ни е добре, да успяваме да радваме феновете.
Добре, следващия въпрос, нека да дадем думата на Дени. Да, в тази връзка беше ли ти трудно да се адаптираш към тренировъчния процес, тъй като знаем, че той много изисква в тренировките и най-вече да има сериозно отношение футболиста към тренировките, дори в контролите. Беше ли ти трудно? Като отношение към тренировки и към живот не ми е било трудно, защото винаги съм бил професионалист и винаги съм се старал и съм давал максимум от себе си, но като различни фази от играта, да, например за фаза защита, фаза атака, за центриране, за поемане, за дриблиране, за абсолютно всичко ми е било трудно, защото той до последния детайл ти показва самото движение на тяло, самото движение на топка, самия крак, абсолютно всичко. До най-малкият детайл ти показва абсолютно всяка една тънкост и наистина първоначално, като го видиш, си мислиш, то е елементарно, но като почнеш да го правиш, първоначално ти става много трудно. Докато свикнеш с цялото, защото ти имаш един изграден навик от малък, е трудно да го махнеш този навик като по-голям и да успееш с тези новите навици, които са наистина вярни и са доказани, че са верни, и е трудно за вече за осъзнат човек да се приложат, но със сигурност съм успял доста от нещата да подобря, но има много още от какво да се учи, как да напредвам. Добре, искам се още един зрител да включим. Висенте Мората, който пита който пита следното нещо. Би ли изкарал цялата си кариера на Герена? Разбира се, че бих. Наистина аз бих изкарал цялата си кариера, но винаги съм се чудил какво е с Европа, какво е с големите държави, където е големия футбол, и наистина в топ-5 първенствата, може би във всяко едно най-много бих играл в испанското и наистина бих приел ако имам, дай Боже, някой ден да имам тази възможност, бих искал да видя какво е да обсета обстановка, да се докосна до такъв футбол. Със сигурност в плановете на всеки един млад футболист влиза това, той да получи шанс да изява и в някой европейски клуб, така че ние пък от своя страна със сигурност пожелаваме нещо подобно, да получиш оферта от някой клуб, който ти е и на сърцето, така да се каже, и да получиш шанс така, за голямата сцена. Ето какво казва и Джани Командини още веднъж. Тук един закачлив въпрос към теб. Папи, колко баса загуби от попето на дуспи и гредички? Със сигурност повече съм спечелил, отколко съм загубил. Това е интересен въпрос. Знаем, че Джани Командини е човек, който много редовно присъства и на тренировки и със сигурност познава в голяма така част футболистите на Левски. И съм убеден, че днес активните зрители, които задават много въпроси към теб, са и твои познати, защото виждам твоите реакции, нали, как реагираш след като чуеш на някакъв теб. Има познати. Да, да. Добре, Дени, ако имаш още въпроси към папи? Да, в тази връзка да попитам, каква е ролята на Георги Миланов, на Ивелин Попов и какви съвети ви дават? Какво научихте от тях? Те са с най-много опит в целия отбор, дори да са най-опитните и са най-голяма възраст, и имат и житейски опит, и футболен опит, и те ни дават съвети, особено Попов, който в момента е направил доста голяма кариера за българи, и наистина той дава много съвети, както и Миланов. Двамата непрекъснато ни говорят и наистина ние се опитваме и попиваме каквото можем от тях. Митко? Папи, ти си част и от младежкия национален отбор, преди това си бил и в юношите. Може ли да разкажеш
за треньорите там, за впечатленията ти и какво е да излезеш с националната фанелка и ако можеш да разкажеш за първия ти матч като национал, какво чувство изпита? Значи да носиш фанелката на България на своята страна е наистина голямо признание за теб и за твоите качества като футболист. Треньорите, с доста различни треньори съм тренирали по юношеските гарнитури и от всеки, както и от всеки треньор, който до сега съм вземал по нещо по-малко. И се работи наистина на много професионално ниво. Въпреки резултати, въпреки всичко, наистина се работи на професионално ниво в националния отбор, както и юноши, така и младежи. Първият ми матч беше в U17, може би, или U16, U15, не помня точно наистина кога, кой от всичките набори беше, но помня, че беше срещу Турция. Бяхме паднали 4 на 2 или 4 на 0, не помня вече наистина, но влезнах за 15 минути и доста добре се представих, нищо, че бяха само 15 минути, но наистина се представих много добре. А какво беше чувството, когато получи повиквателна? Как се случи? Много хубаво се почувствах, много приятно ми стана, но даже изненадан бях останал, защото не получавах доста време повиквателна, откакто почнах юношеските формации. Не бях получавал, може би 4-5 лагера не бях получавал нито една повиквателна, въпреки че наистина доста добре се подвизах в моя отбор, бях голмайстор, играх много добре и не получавах шансове и наистина бях си помислил, че нещо не ми достига за да стигна до националния отбор, но като получих повиквателната, наистина много добре се почувствах. Добре, искам да включим отново нашите зрители, тъй като въпросите валят в чата. Александър Стойчев пита: Клапи, знаем, че обичаш Левски, но за теб лично къде би било най-перспективно в чужбина да продължиш кариерата си? За мен е най-перспективно би било в Испания. Аз харесвам тази държава, харесвам футбола в нея и наистина аз искам, ако мога някой ден, да се докосна до този футбол. А говориш ли испански? Да, говоря. Говоря, бях го забравил, но откакто вече имаме Хосе Кордова в нашия отбор, си го припомних, както и с бразилците, нищо, въпреки че те говорят на португалски, доста са сходни думите и добре се разбираме с тях и с тримата бразилци се успявам да комуникирам добре и се разбирам с тях. А в този ред на мисли, как върви комуникацията в Левски? Знаем, че Станимир Стоилов е човек, който изисква много. И още да. Повече, че на той държи футболистите дори да учат български, както се казва. А учат ли чужденците български? Да, наистина учат всичките чужденци, учат български. Тримата бразилци разбират, но им е по-трудно да говорят, даже почти не говорят, но и тримата бразилци, въпреки че Роналдо е сега от лятото и той разбира почти всичко, което му кажеш. Цунами и Лъотън вече си разбират абсолютно всичко, даже си говорят такива малки думички, но пак си говорят, което е доста добре за тях. Може би най-много разбират Бари и Хосе, защото може би най-много време са били в България и те разбират най-много. А питам в този ред на мисли, защото след един двубой така Уелтън му беше връчено шампанското от Диема Спорт и той заговори така впечатляващо на български. И в този ред на мисли се сетих за това, тъй като знае, че Мари наистина е човек, който много държи на тези неща. Папи, искам и се още нещо да те попитам. Тъй като знаем, че ние като анализатори и като коментатори на футболните двубои на Левски, много често анализираме това, че в някои от двубоите, особено в последните двубои на Левски, като изключим може би вчерашния, съдиите много често усетяват отбора на Левски, без да те ангажираме с нашето мнение, разбира се. Yeah. Искам се да те попитам, тъй като аз съм на мнение, че Станимир Стоилов много държи на това футболистите да не влизат в така противоречия с съдийската бригада. Това наистина ли е така?
Наистина така. Той дори за съди не ни дава да коментираме дори в събраканата. Той стриктно ни е забранил съдята да не се конфронтираме с него, да не се говори с него, да няма абсолютно никакви конфликти с съдята по време на матч. Добре, кажи твоето мнение, какво, защо така не достигна нещо и в последните три двубоя на Левски, за да излезе победител? Не съм аз човек, който да казва каквото и да е било. Има си треньорски щаб, който си анализират, но наистина, може би според мен, наистина нямахме късмет. Много от ситуациите наистина нямахме късмет. Питам те, защото ние, наистина като футболни анализатори и медия, която следи изкъсо изявите на футболен клуб Левски, стигаме до там с нашите анализи, че винаги Левски надиграва съперниците си, но в крайна сметка нещо не достига, за да може да излезе така крайен победител от двубоя. Особено в последните три мача. Има си тренерски щаб, те казват, те даже и са откровени с всички и дори с журналистите и си казват абсолютно всичко и явно там наистина каквото той каже, значи е така. Куца ни завършването, значи е завършването. Ние не можем да даваме каквито и да... Особено аз не мога да дам никакви оценки, нищо да кажа, защото не съм дорасъл още да стигна до такъв етап, че да казвам какво не ни достига, какво можехме да направим. Добре, тъй като ти си участник в тренировъчния процес всеки дневно, както се казва, да. Какво след, примерно, след двубоя със Славия, кое най-много наблегнахте на тренировките? Как можеш да споделиш така от малко пухната? След Славия наблегнахме доста последното подаване и завършващия удар. Наистина много се набляга напоследък на това. Винаги се наблягало, но сега, откакто стана матч със Славия, особено ние след първите 15 минути можехме да вкараме и 4-5 гола, наистина от тогава се залага много на завършващата фаза. Наистина интересен факт, защото ние сме абсолютно така обединени покрай това мнение с моите колеги, че наистина завършващата фаза в Левски е, може би така, ахилесовата пета в тима се явява в последно време. Но пък сме убедени, че Станимир Стоилов знае правилната рецепта за това и как може да се излезе от това положение. И също така сме обвинени около мнението, че в следващия двубой Левски ще стигне до победата и то така с превъзходство над този съперник. Имаме там да си връщаме от началото на този сезон, така че с една голяма охота пожелавам успех на отбора на сърцето ни и да излезете победители. Дени? Виждам, че се усмихваш, значи със сигурност. Да, аз просто исках да допълня, че е време Левски да се отпуши и точно това е подходящия съперник да го направи. Ще стане един сим празник. Феновете ще дадат отново тази подкрепа на футболистите. Те ще покажат най-доброто. А ние го виждаме всеки един матч, че вие много се стараете, давате всичко от себе си. Като цяло резултатите ще дойдат, ако продължавате с тази игра. Просто, за съжаление, като не си вкараме положенията, само липса на късмет, другия път ще се получи със сигурност. Със сигурност. Митко? Може би, както вчера в нашия лайв, доста зрители писаха в коментарите, но не ги визуализирах. Точно визираха, че Тапи е бил нужен в този матч, поне да влезе като халфбек, да отправя удари. Папи, аз искам да те питам, ти каза, че би играл в Испания, испанското първенство, така най-те впечатлява, предполагам, любимият ти отбор е Барселона, каза за любимият ти футболист. Аз исках да те питам, поне става въпроси за чужденците, тъй като съм присъствал ясно тренировки и там Мъри води тренировката на три езика, на български, на английски, на португалски. Ти спомена, че се разбираш добре с всички чужденци. Има ли някой така по-специално, с който ти е по-на сърце? И за теб, кой от всичките чужденци би отличил най-много като качество?
Като качества всичките за мен са равностойни, както в целият отбор е равностойен всичките, абсолютно всички чужденци, българи, как абсолютно всички са на едно и също ниво и всеки човек се раздава до на максимален предел, но може би човек, който наистина и както и се вижда, може би липса на отбора е Бари. Може би наистина той наистина много липсва. Може би той отнесе доста критики, но както се вижда, наистина липсва много Бари. Наистина се надяваме колко се може по-бързо да се върне. Ние също стигнахме до този извод с нощи, така като медия. Действително, дори в последните два подкаста наши, усетихме така осезаемо липсата на Билал Бари и даже на онзи рефрен и на тази песничка, която бяхме измислили като фенове на Левски, 1, 2, 3, Билал Бари, сега вече започва да липсва на стадиона. Добре, Джани Командини отново се включва за въпрос към Папи. Папи, как виждаш техниката и скоростта на Уелтън и Роналдо и с кой от тях се разбираш по-добре на терена? Роналдо и Уелтън наистина са много бързи футболисти, особено наистина Роналдо е наистина много бърз футболист, който не може толкова да се покаже скоростта, но наистина аз съм го виждал на тренировки какво прави, каква скорост развива и наистина е доста бърз футболист, а Уелтън е може би най-експлозивният футболист в цялата тая група, толкова експлозивен футболист аз не съм виждал като него. И кой да се разбираме, и с двамата се разбираме еднакво, и с двамата съм играл на една и съща, съм бил бек за тях и с двамата съм се разбирал доста добре и нямам предпочитания между кой от двамата да е пред мен, аз и с двамата се разбирам перфектно, както и езиковата бариера не ни пречи. Добре, още един въпрос интересен от наш зрител. Не знам от какво е продиктуван, но въпросът сигурно е интересен за теб. Какво мисли за Клоп и би ли бил щастлив да бъде част от Ливърпул? Еми, наистина харесвам много Ливърпул, харесвам както много и Клоп, един от най-добрите треньори в света. Все пак възроди, въпреки в момента спад на Ливърпул, възроди този отбор от, както се казва, от мъртвите. Те бяха наистина в доста критическа ситуация като отбор и наистина, както се видя, Шампионска лига спечелиха, първенство спечелиха, няколко пъти бяха на финал, въпреки че ги загубиха, но наистина се вижда какво един треньор може да направи за целия клуб и за цялата история на един клуб. Дени? Ами, нямам въпроси в момента, не се сещам, ако митето има да допълни нещо. Да, аз имам. Папи, тъй като наш зрител ни напомни за перото, ти каза, че не си го гледал, не си имал тази възможност, тъй като наистина той играеше в времето още преди да се родиш, но в тази връзка исках да те питам, запознат ли си? Предполагам си запознат, нали, с историята на Левски, но гледал ли си така някакви стари мачове, архивни мачове? И ако си гледал, кой футболист от предишните поколения така ти е правил впечатление и с кой би искал така да почерпиш опит от него? Еми, със сигурност много велики футболисти са играли в целия отбор, в целия клуб, в Левски. Може би като опит, аз имам като президент, имам голмайстора на Левски за всички времена, Наско Сираков, треньора с най-много успехи, Мари Стоилов, така че аз имам както аз, така и всички мои футболисти около в Левски имаме възможността да черпиме какви ли не какво ли не имаме да черпим от тях двамата като ръководство, така че може би от тях двамата. Да, визирам. Въпросът ми беше, тъй като и Телкиски е в спортно-техническия щаб, треньор на втория отбор е Топозаков.
Той е все пак и човека, който е с най-много мачове в евротурнирите. И от тази гледна точка ми беше такъв въпрос, дали си гледал някакви такива стари архивни мачове. Гледал съм доста телкийски, съм го гледал също, като съм бил малък, да, той беше, нали, футболист на Локсофи, съм го гледал дори в Локсофи, като е бил, гледал съм го и в Лески в архивни мачове, Топозаков, наистина и него съм го гледал, гледал съм особено в, на корнери е бил нещо страшно Топозаков. Но и двамата са ме тренирали, и от двамата съм черпил опит, така че и от тях двамата наистина какво да се научи. Супер. Още един интересен въпрос от наш зрител, който пита: мислиш ли, че можем да защитим купата, даже и да спечелим шампионската титла през този сезон? Разбира се, ние това е нашата цел и ние ще се борим до края до нея, да защитим купата и да вземем шампионската титла и до година да успеем да се класираме този път вече за групите за европейските турнири. Има един интересен въпрос отново от Висенте Марота. Във връзка с това, че ние също знаем някои подробности от кухнята, нали, на отбора, може би и той знае, що он пита. Папи, какво вечеря днес? Все още не съм вечерал. Още не съм. Ние знаем, че Станимир Стоилов е човека, който много държи на режимите на футболистите и е със сигурност следи техните килограми и така нататък. Това продължава ли да е така? Така е. През 2-3 седмици или може би месец, не знам точно през колко време ни мерят мазнините и килограмите и доста се акцентира върху мазнините и върху килограмите и винаги се следят изкъсо. Добре, още въпроси идват от чата. Дея пита: разкажи забавна случка от съблекалнята. Забавна случка от съблекалнята. Има много забавни случки, но всичко си остава в съблекалнята и не излиза от там. Защото излезе на едно нещо и стана лошо. Дано да не визираш случката с Здравко Димитров. Визирам я, точно нея и точно заради това абсолютно всичко забавно, лошо, абсолютно всичко вече си остава в съблекалнята и абсолютно нищо не трябва да излиза от нея, защото остават такива гафове и наистина трябва да се случат. Здравко ми е приятел, наистина доста зле го преживя той и наистина не беше правилно от хората, които са го направили, това да го направят и то точно срещу него, въпреки, както знаем всички, Здравко си е луда глава. Но наистина не трябва изобщо да се случат такива неща в отбор като Левски. Добре, Дара Дременджиева отново се включва за въпрос. Папи, според теб и твоето скромно мнение, кой е най-силният и най-слабият ти матч? Най-силният ми матч, според мен, е гостуването в Гърция на ПАОК. Според мен това е наистина най-силният ми матч. И най-слабият може би е този със Славия на Герена миналия сезон, като го започнахме, като паднахме 2-1, като ни обърнаха. Може би наистина изиграх доста слаб матч тогава. Както и след това с Ботев Пловдив, като си изкарах черен картон. Може би даже този с Ботев Пловдив ми е най-слабият матч, откакто съм професионален футболист. Добре. Колеги, още въпроси към папи? Дени? Ами, аз да те попитам, как виждаш Левски следващия матч? Какво трябва да промени Левски, за да стигне до победата и вече да затвори устите на лагера анти-Левски, че много се разговориха в последно време? Честно да ви кажа, аз очаквам Левски, който ще бъде вече толкова ядосан и толкова готов само и само да разкъса противника срещу себе си. И то точно отбор като тези от Бистрица, защото не можем да кажем ЦСКА, защото не те са много... Кажем, ще им ги казваме по места, както им е реда. Едините са Панчерове, другите са Бистрица. Тези от Бистрица. Перфектен матч за нас. Според мен
вече рано или късно, вече три мача не влиза тази топка в тази врата толкова много пъти, за какво вече да не влезне повече от един път. Всички се надяваме, да. Да. Още един въпрос от Александър Стойчев. Папи, напоследък се спекулира от някои медии, че резултатите на Левски влияят лошо на психиката и атмосферата в Съблеканата. Има ли нещо вярно? Със сигурност е малко, може би, по-сме нервни в Съблеканата, по-сме раздразнителни, но със сигурност не се е променило мисленето ни и работата ни върху целите, които сме си поставили, и със сигурност даже може би това ни мотивира още повече да продължаваме и по-добре и по-добре. Папи, в тази връзка аз искам да ти задам въпрос. Има ли така лично във вас, с оглед на добрите представения, които направихте, така и с това, че феновете започнаха да изискват много и да са по-взискателни, има ли го това, може би, леко едно напрежение с оглед на това, че публиката очаква от вас всеки матч да играете на 100% и да биете отборите с лекота? Има ли някакво напрежение последните матчове? Психически, ти как ги усещаш? Според мен абсолютно всеки в Съблеканата мисли как да зарадва феновете, които ни подкрепят, които показаха какво трябва да е означава един фен на даден отбор, и те са пример за, може би, за цял свят какво е да си фен на даден отбор и какво трябва да правиш въпреки трудните ситуации. И може би след всеки негативен резултат почва да се трупа такова малко напрежение в нас, точно заради тези хора, защото те са дали толкова много на отбора, а ние понякога успяваме да ги разочароваме, въпреки че след всеки матч те ни поздравят и ни пляскат, загуба ли е, победа ли е, абсолютно всичко те ни подкрепят, и винаги, може би, след всеки негативен резултат, може би има леко напрежение във всеки един от футболистите, за да успее да се поправи следващия матч, да ги зарадва и този път аплодисментите да са такова чувство, да не са неприятно за тях чувство. Добре, още един въпрос интересен от Висенте, който пита каква музика слушаш, и любима песен или група имаш ли? Слушам всякаква музика, слушам си българската си, нашата, слушам много поп музика, така че любима песен и група или певец нямам. Обичам да слушам всякакви стари, нови, всякакви песни обичам да слушам. Аз да те попитам, любим тенисист? Рафа Надал. Още един въпрос от наш зрител, интересен. Нико Димитров пита, какво ти е мнението за Михайло Шекеровски? Подобри ли... Шекеровски, извинявам. Шекеровски. Подобри ли тренировките и издръжливостта в мачовете? Със сигурност Мики, както ние си го наричаме, подобри тренировките и издръжливостта в отбора. Той наистина, ние абсолютно всеки ден имаме някаква работа с него, дали в фитнес, дали навънка. Абсолютно всеки ден работиме с него и наистина е видно, че той успя да подобри кондицията на отбора. Добре, в този ред на мисли аз пък да попитам. Така, включиха се малко как на пожар през този полусезон двама футболисти. Един от тях е Джереми Петри, а другия е Шеху. Как ги виждаш ти? Как се включиха те в отбора? В смисъл, такъв в Съблеканата, как ги усещаш? А в тренировките как ги виждаш? Паснаха ли на схемата на отбора? Разбират ли се с останалите футболисти? Шеху е сравнително още нов, но за малкото време, с което е с нас, той наистина се успя да се адаптира,
с целият отбор, както ние успяваме, абсолютно всеки нов играч да успяваме да го адаптираме по максимален начин в отбора. И наистина има какво да покаже, все пак има 40 мача за Нигерия и видно е, че наистина е бил и може би е наистина доста добър футболист и се надяваме да успее той да ни помогне. Докато Жереми вече от доста време с нас и той е наистина се вижда, че такава скорост може би като неговата няма в цялата лига и наистина много помага. Добре. Сетих се веднага един интересен въпрос, може би ти имаш отговор на това, тъй като ние много често тук се заяждаме в нашото студио, как е правилно да се казва Петри или Петрис? Значи при него толкова сложно, че никой не знае. Аз съм сигурен, че той му е малко трудно. Но според мен е Петрис. Не питаме, защото веднъж той излезе с фланелка на гърба, пишеше Петрис, другия път излезе с Петри и отново пак се появи с Петрис. Доколкото знам, Петри е излезнал, защото в прането, докато се права фанелката, май му е паднала пупната. Доколкото разбрах, не съм 100% сигурен, но може би е така. Но той после продължи, което беше още по-шокиращо за мен, продължи да играе с Петри още няколко мача. И наистина аз не съм си разговарял на тази тема с него, даже и като са го писали по медии, по Инстаграм, като дават състава Петри пак и наистина винаги съм се чувал, но според мен Петрис. Питам, защото може би няма да повярваш, но моето предположение за фланелката на Петри, когато се появи без съл отзад, аз точно това казах, че след прането му е паднала буквата и ти сега го потвърждаваш. Което така ме накара силно да се засмея, защото... Да, но после продължи, което още беше по-спощаващо за всеки, който си е мислил, че е заради прането. На следващата тренировка ще го питаш и ще ни кажеш. Да. Как е по-дължа? Ще трябва наистина да го питаме. Това е интересен въпрос, даже и на мен. Любопитен съм да знам. Питам, защото аз съм учил около 10 години френски език и по моя така мнение скромно, съто отзад не се чете в френски език. Да. И е правилно да се произнася и да се чете Петри. Но пък, щом той държи да е Петрис, значи ще бъде Петрис. Той си знае най-добро. В този ред на мисли пък е странно, че хората, които са учили португалски, пък казват, че за Уелтън се чете Велтон. Нали, това става ли въпрос в съблекаването понякога или... Не е ясно как точно трябва да се получи. Уелтън от ден едно си му викаме Уелтън. Да. Цунами от ден едно си му вика Уелтън, така че португалец е или Роналдо му вика Уелтън, така че според мен си е Уелтън. Не знам Велтон ли е, Уелтън ли е, но като бразилците, като ги слушаш помежду си, те си от... даже май Цунами и Уелтън са от един отбор, те си като Цунами му каже Уелтън, значи е Уелтън, не е Велтън. Папи, аз имам един такъв въпрос, той си ми е редовен, го задавам на всички наши гости и бивши футболисти, разбира се, но искам и на теб да ти го задам. Кой е най-добрият футболист, с който си играл и кой е най-добрият, срещу когото си играл? Най-добрият футболист, с който съм играл... Не искам да отличавам никой, защото наистина с много футболисти добри съм, въпреки моята ми кариера съм играл и наистина не искам да оценявам никого. Може би наистина не искам, защото мога да си вкарам голям автогол с този въпрос. Може да не е от съотборниците, може да е от някой друг отбор, може от националния отбор да е. Ще си го оставя за себе си. Значи това си е мой... За сега не съм в позиция да казвам кой е било и кой е. Така че си го запазя за себе си, а може би най-силният срещу когото съм играл, въпреки страхотния мач, който направих срещу него, със сигурност си по визитка и по всичко е Живкович. Да, както казахме ние, той се още сънува кошмари след мача. Със сигурност. Така че... Добре, папи, тогава да попитам, да интерпретирам
или да перифразирам този въпрос на Митко. Кой е любимият ти футболист от Левски, като погледнем в исторически план? Любимият ми футболист е Наско Сираков. А малко по-назад във времето? Със сигурност съм по-назад е Гунди. Той е такава легенда като него. Може би най-голямата, една от най-големите легенди в български футбол, даже не към най-голямата. Няма съмнение, това е футболистът на 20 век за България. Когато беше избран за футболист на 20 век, предизвика така едно огромно вълнение в едни други футболисти от Борисовата градина. Спомням си. Но пък, това са били от Борисовата градина. Да, да, да. Те са вече са покойници. Те вече не са. Те си мислят, че са там. Да. Добре. Аз искам да попитам нещо. Разбира се. Как виждаш националния отбор под ръководството на новия наставник и последните положителни резултати, които направиха? Тъй като имахме и национали, двама футболисти от Левски. Се представиха на много... Трима. Доста много добре се представиха. Добър мач. Наистина, честно да си кажа, изненадани може би всички бяха от резултатите и от играта на целия отбор, защото наистина сега Гибралтар, каквото и да е, наистина малка страна, въпреки че завършихме наравно с тях първия матч, наистина някакво толкова да се говори за този матч, но втория матч примерно играеш с Македония, които бяха отстранили Италия за световното първенство, въпреки че не успяха те да се класират. Успяваш победиш Македония на техен терен 1-0 в тежки условия за игра и успяваш да ги победиш, даже да... Те нямаха и даже положение македонците, че да кажеш нещо, а те са ни надиграли нещо, според мен си ги надиграха тотално. И играха всичките наши футболисти на високо ниво, което е наистина много хубаво за клуба, за тях. И наистина аз, ако мога отлича някой от всичките, аз наистина съм много радостен от Марин, защото той наистина заслужава това. Да. Да, така е. Добре, този ред на мисли искам да те попитам, тъй като ти си така една от младите надежди на българския футбол и на Левски като цяло. Следи ли така зорко Станимир Стоилов развитието на младите таланти в школата на Левски? Да, със сигурност ги следи. Даже има, не знам дали мога да кажа това, но със сигурност има футболисти, които от по-малките тренират, имат индивидуални режими с кондиционния треньор. Доста малки тренират с нас, всеки може да дойде на тренировката и да види, че винаги има някои от юношите с нас, дали от втори отбор, дали от по-малките гарнитури, винаги има някой, който тренира с нас. Което означава, че комуникацията между самата школа и старши тренер на Левски е добра? Да, със сигурност. То е видно, че е добра и се вижда, че се работи в добра посока. Значи в този ред на мисли можем да очакваме да видим скоро и още някакъв млад талант от школата, защото знаем там, че има развитие. Даже напоследък много често сме питани в нашите предавания за един 15 годишен талантлив нападател. Галте. Ами, винаги има, за сега той още не е тренирал, може би още е малък и може би още заради това не са му гласували доверие, но което съм виждал аз от него, съм сигурен, че ще има тази възможност да тренира с нас и да успее да постигне нещо, но не искам да го отличавам него, защото със сигурност в цялата школа има много добри млади футболисти, които силно си имат бъдеще и наистина никой не трябва, особено в тези възрасти, никой не трябва да отличаваш. Добре, ето сега още един въпрос от Висенте, който пита какво се случва, ако закъснееш за тренировка? Ако закъснееш за тренировка, си плащаш за закъснението и отнесеш подигравките. Той има ли изобщо хора, които закъсняват за тренировка? Да те питам.
Имало е такива смелчаги, както се вика, да закъснеят. Случвало се, както и на мен се е случило, на абсолютно всеки изрит. Това вече откакто закъснях един път, съм един час преди уговореното време да съм трябва да съм на стадиона. И със сигурност има хора, където закъснят, но да се чуи човек, кое е по-гадно, да те подиграват или да си платиш. Добре. Още един въпрос от наш зрител, който те пита, според папи Марадона или Меси, кой е по-добър? Според мен е, нали, двама велики футболисти, които, дай Боже, някой успее, изобщо някой да ги достигне и двамата. Но според мен, не съм гледал Марадона, но според мен Меси е по-велик от него, чисто и просто от начина на футбол, който се разви. Поради тази причина, заради развитието на футбола, не е, че Марадона може да е по индивидуално, да е по-добър, не съм го гледал, не мога да кажа, то няколко клипчета не мога да си направиш изцялостно какъв е бил, нали, със сигурност е бил един от най-великите, но със сигурност това както се разви в футбола, според мен Меси е най-великия, защото той доказа, със всяка година става футбол по-труден и той доказва, че наистина и сега е на 35 години. След един слаб сезон прави уникален сезон на 35 години, както и Роналдо. Значи няма нужда да те питам дали Кристиано Роналдо или Меси? Разбира се, няма нужда. Аз вече го казах Меси. Уважавам ги двамата, харесвам ги двамата, но аз предпочитам Меси. Ще се върне ли Меси в Барселона според теб? Надявам се, наистина, много се надявам, стискам палци да, да идва лято и вече да се връща. Добре, еми, финални въпроси, колеги, ако имате към папи Галчев. Ами, аз само бих искал. Просто искам да му пожелая да бъде жив и здрав, да преследва целите си, да бъде все толкова упорит и амбициозен, търпелив. Ние сме зад вас, така че само напред и нагоре. Благодаря, много благодаря. Папи, аз се присъединявам към Дени. Аз също ти пожелавам да си преди всичко здрав, защото знаем, това е най-важното за един футболист. Пожелавам ти да сбъднеш всичките си мечти и да достигнеш върховете, за които мечтаеш. Но преди това искам да ти пожелая да, както ни доставихте такива хубави моменти, първо да се наложиш в отбора и да си наистина част от предстоящите такива хубави моменти, в които аз съм сигурен, че ще ги има. И искам да ти благодаря за това, че още един път прие нашата покана. И аз благодаря за поканата. Ако имаш красиви финални думи. Аз искам да завършим с един въпрос от зрителите, който също така е закачлив и интересен. Висенте пита папи, какво си купи с премията от финала? Ами, нещо, няма значение какво. Добре. Скромно нещо за мене. Добре, а помниш ли с първата си заплата какво си купи? Помня, даже е смешно. Първата ми заплата отиде за глоба от ката. Ами, в този ред не мисля тогава да ти пожелая безаварийно каране папи, защото... След това няма нищо фрапантно, така че един път се слуша на мачо хър. Ние много добре знаем, че дисциплината в клуба е основен приоритет на Станимир Стоилов. И това играчите на Левски да не се появяват никъде с така негативни заглавия в пресата, да нямат отрицателни изяви, да са винаги на ниво, както се казва, на отговарящо на европейското и на положението на Левски, разбира се, като е един европейски грант. Така че финално бих искал да заключим още веднъж и от мен, и от името на целия екип на Герена БГ. Да ти благодарим за твоето участие, да ти пожелаем изключително така сърцато успехи за напред с нашия любим отбор. И за финал така да направиш една прогноза, кой ще стане световен шампион според теб? Лично се надявам и силно вярвам, че може
да Аржентина да станат световни шампиони. Наистина стискам и палци много и на Испания, наистина много искам и Испания да станат световни шампиони, но може би заради Меси се надявам да станат те световни шампиони. Ами добре, с това искам да пожелая лека вечер на нашите зрители, да ги призова още веднъж да се абонират за нашия YouTube канал, за да не изтърват ето такива важни гостувания на сърцати футболисти от отбора на Левски, и успех, успех в следващия матч и успех до края на сезона. Вярвам, че така приоритетите и основните цели на Левски винаги ще бъдат шампионската титла и Купата на България, както подобава на един грант, какъвто е Левски несъмнено, и както подобава на най-обичания отбор в България и най-големия клуб, какъвто е Левски. Желаем ти да си здрав, да се пазиш от, така, от контузии и още много успехи с любимия отбор. Благодаря ви много, аз ви пожелавам да станете една от най-големите медии в цялата страна и наистина много ви благодаря за всички пожелания и благодаря за поканата. Благодарим още един. Благодарим. Лека вечер. Лека вечер, само Левски. Лека вечер, само Левски. Само Левски.